Привет, привет от мен Ванко Джи, поредното учебно видео, в което ще апгрейднете, т.е. ще се качите малко по-нагоре. А именно, сега ще ви покажа как да си направите кръгла снимка, която да използвате в Facebook или някъде другаде, където имате нужда. За целта ви е необходима квадратна снимка. Ако нямате, ползвате правоъгълна, а аз ще ви покажа как да си я направите квадратна. Отворил съм Microsoft PowerPoint, за да ползвам неговите вълшебни функции и да ми помогне за това, което имам нужда, а именно кръгла снимка. Но преди да стигнем до кръглата снимка, трябва да си направим квадратна. Ако нямаме, съответно такава. Аз имам квадратна, но ще ви покажа също и как да си направите и квадратна. От тук празен слайд, от Insert, Picture. Отиваме да изберем една правоъгълна снимка. Бутона Crop. Надявам се да се забавлявате, докато ги правя нещата и ви показвам. Съответно ви уча. Може би някой от вас може и да го знаят вече това. Или да са го забравили и пак да си припомнят. И ето, нацелихме почти размерите за идеалния квадрат. 5.00, 4.95. Така, бутона Crop и десен бутон Save as Pictures и я запазвате на вашият компютър. Аз няма да го правя, защото имам квадратна снимка и сега ще ви я покажа. Така, бутон. Десен бутон Cut, тази изчезва, Picture, качвам своята готова квадратна снимка. Така. Виждаме нейните размери, 7.94, 7.94. Пак я премахвам, така, защото имаме друга работа. От менюто Shapes избирам един овален кръг. Така. Искам да го направя да е идеален тук от размерите 9 на 9. От Shape Outline премахваме линиите, ако има No Line. И от Shape Fill добавяме нашата квадратна снимка. Именно аз, тази, която ви я показах преди малко. Оп, и вече имаме готова кръгла снимка. Хора, може да си я ползвате за каквото ви пожелаете. CV, Facebook, Instagram. Така. Единството, което трябва да направите е десен бутон и да я запазите. Сега ще покажа какво друго можем да направим с тази снимка. Как мога да и направя рамка. Insert, Shape, ето това, Donut, поничка. Така.
И тази клоничка започвам да я разгъвам. И ето 9 000 9 000 см. Кан. Нали вече след като съвпадат очертанията с нашата снимка, пончиката трябва да придърпам от нея този жълт ромб, за да направя самата рамка. Ето, хоп. И направих очертанията по-малки. Shape outline, така, no line. От shape effect можем да изберем някакъв ефект. Вау! Ето така вече е много суперска и прекрасна тази снимка. И знаеме Save as Picture, даже аз ще я сейфвам, за да си я... за да я поставя в Facebook профил. Ако това видео ви е помогнало или ви е харесало най-малкото, споделете го с приятели в социалните мрежи, коментирайте, дайте своя лайк. И ако все още не сте се абонирали за моя YouTube канал, направете го, моля. Предварително благодаря. И желая успех на всички! Очаквайте все по-силните и по-добри образователни видеа, които аз ви уча и искам да достигна до повече хора, за да им помогна за съответните нужди, които имат. Благодаря за вниманието. Аз бях Ванко Джин.